Единственият начин да успеем да намерим начин да продължим в променящата се реалност около нас, това е да търсим възможност да създадем системи за напояване, които да дадат на българските фермери, поне на тези от тях, които имат достъп до водоизточници, възможността за поливане. В България вече от години са популярни пивотните системи и системите за напояване тип фрегата. Ето Булагро в своя портфел от тази година има един нов и интересен турски бранд Атлантис, компания с много години история на турския пазар, с много години история не само в Близкия изток, Иран, Ирак, Северна Африка, но вече и със свое представителство в България в лицето на Булагро. Първите ни няколко проекта вече са факт, така че Атлантис със своите поливни системи е вече факт в България. Атлантис произвежда централни, секторни и линейни пивоти. Българският пазар се развива много добре. В същото време знаете, че промените в климата започват да се усещат. Много държави подкрепят фермерите чрез програми и субсидии, за да могат те да се оборудват с системи за напояване. Вече имаме изградени пивотни системи при български фермери, благодарение на Булагро, и това ни прави щастливи. Тази машина е много икономична. Консумацията на електричество е много ниска. В същото време фермерът икономисва и от използваната вода. Заедно с това се намаляват и разходите за работна ръка. Това са много важни неща за фермерите, защото им дава възможност да печелят по-добре. Още за новите брандове, които Булагро Машини АД предлага на българските фермери, може да научите от сайта на компанията bulagro.bg или на телефон 0888 00 40 60.